Разговаряме с Терло Пулев, който тук ще завърши една интензивна тренировка на боксовата зала в Дианабад. Здравей, Тервел. Здравей. Наскоро ти анонсира, че имаш намерение да влезеш в професионалния бокс през 2014 година. Какво точно представлява твоето участие в световните боксови серии? Което да, хубаво е да се поясни, че става просто за световни боксови серии към Аиба, а не за някакъв друг вид профи бокс. Защото, нали, така, като се каже, кариера в професионалния бокс звучи малко по-различно. Важно е да се реализирам там, защото през 2014 година няма да има големи първенства, с изключение на турнирите. И по тази причина трябва да има някакви изяви. Възможно ли е да има гала вечери и в България, т.е. да се биеш народна земя? Доколкото знам е възможно. Но това вече зависи от самата организация на АИБА. Наскоро ти претърпя контузия, имаше проблеми с ръката. Какво е състоянието и към момента? Да, това беше причината да не участвам на световното в Казахстан. Имаше доста голяма почивка от 3 месеца за ръката. Беше и даден покой, така че сега я чувствам перфектно. Към момента си възстановен на 100% да. И тренираш на 100%. Да. Каква е програмата за следващата 2014 година? Ами това е програмата. Очакваме календара с турнирите, международните турнири и участвам в тия професионална серия на АИБА. Планираш ли също като брат си да започнеш с някакъв промоутер в професионалния бокс, който да те изстреля с някакви професионални изяви? На друг принцип работят тези серии. Те са с организирана програма. Знае се 3 мача напред с кой играеш. Тоест на този етап нямаш никакви разговори с промоутер за евентуални професионални изяви? Вече остана един Кличко на професионалния ринг. Готови ли сте с Кобрат да замените братите Кличко като най-известните имена в професионалния бокс? Аз мисля, че брат ми диша във врата от доста време. Доказа, че е един от най-добрите боксери в света. Изявил се достатъчно добре на професионалния ринг. Каква подготовка му трябва на Кобрат, за да е готов на 100% срещу Кличко според теб? Каква подготовка му трябва? Да. Според мен се подготвя доста добре в Германия. Има добри спаринг партньори, му се набавят руснаци и не само. Така че въпрос на време и той да стане да озрее и да е готов за този матч. Как оценяваш спортната 2013 година лично за теб? Изпълни ли всички свои цели, които беше поставил? Спортната 2013 за мен не беше нищо особено, защото аз имах нужда от почивка от тежкия олимпийски цикъл, в който аз не можах да почина. Въобще не бях почил, докато не си счупих ръката. Тогава вече беше принудително почина 3 месеца. Поради тази причина реално не може да се изява. Ти си с брат ти по време на неговите битки. Разкажи ни малко за атмосферата в Германия и как германците оценяват представянето на Кобрат на ринга. Атмосферата в Германия е уникална. Там бокс е издигнат на пиедестал. Може би един от най-популярните спортове. Самите гали са спектакъл. Все хората отиват примерно възрастни хора отиват все едно да гледат театър, до толкова е културно мероприятие. Така че винаги е много приятно да се присъства на такива гали. Нали, като имат предвид, че гледаме световно известни боксьори. Това е. Къде според теб Кобрат е по-уважаван? Къде е по-ценен? В народна земя или в Германия? Според мен Кобрат вече е доста разпознаваем в Германия. Това е моето мнение, това, което аз съм видял. И го уважават. Какво би си пожелал за идната 2014 година в личен и в професионален план, разбира се? Пожелавам си да желам успехи. Благодаря.